Задай последния бърз въпрос и да продължаваме нататък. Последния въпрос е: какво мислите за Балканския съюз като алтернатива на Европейския съюз? Виждам го като нещо реално, като нещо работещо паралелно с Славянския съюз и като нещо работещо паралелно с Европейския съюз. Не го виждам като враг или спасение, което много е вероятно да трябва да стане. Виждам го като вътрешни договори в определен голям съюз. И вече виждаме такива тенденции в други европейски държави, които си правят вътрешно европейски договори, не касаещи европейския договор помежду си. Много ви благодаря. Надявам се, не съм ви утекчил. Никакъв случай, дано не сме отекчили хората за тия 3 часа, защото все пак ние ще правим пълно предаване, нали? Няма да го режеме на части, ако вие ги режете. Надявам се вашите съмишленици да не се хващат за някои неща, кой е агресор, кой не е агресор, подпомагаме ли той или они, или симпатичен ли е той и он, а да мислят за това, което могат да направят, ако се включат да ни помагат. Тук въпросите бяха мои, аз исках да преценя вижданията за определени теми. Да. И често казвам, съм съгласен на всичко с вас. Така като гледам. Надявам се, че съм ви убедил, ако сте били с различно мнение. Отново много благодаря и се надявам вашите последователи да се включат по начина, по който говорихме. Не да дойдат в партията, а да си станат част, която се развива самостоятелно в партията върху идеите и принципите на пряката демокрация, етика и морал. И аз се надявам също. Благодаря. Лека вечер.